Добър вечер! Вие сте с нов епизод на Inglourious Cunts в нов състав, но в добре познато студио на Булгаснет. Офис, не е студио. Спри да говориш! Сме с Александър Бакалов Снейка, щяка от Gamers Workshop, but Foreplay. Да, Foreplay! Вече Foreplay! Да. Вече Foreplay! Супер! За какво ще си говорим? Няма да е Alien този път, внимайте. Кой знае, кой знае. И естествено, познатите ни гости, тази страхотна двойка, която отдавна не сме виждали двойка заедно. Двойка ли са? Двойка са. Отдавна не сме виждали заедно в спешъл подкаст Богой Иванов и Димитър Дримов. С М. Точно така. Това е темата днес, тема, която възникна по време на един елементарен глупашки инглорескън чат, коментирайки мозъчната смърт, новата част в мозъчната смърт Трансформърс. Сещаш се? С роботите. И дали тя е този франчайз е най-голямата мозъчна смърт или може би бързи яростни, които тази година също изкочиха с нова част, но мисля, че 8-ма поред, аз лично не мога там някъде са. Не мога да броя до толкова. И ако трябва да се спрем и да коментираме между тези двата филма, кой е по-лоши, разбира се, тук може да си помагате с още по-лоши, които са филми, които да подкрепят вашето мнение. Разбира се, за това ще си говорим този епизод. Останете с нас, ако имате интерес. След рекламите. Аз не знам къде започна човек. Смисъл, то е някакво порно в момента. Тая година имаш, да ти каза, бързи яростни, че излиза поредна ужасна част. Излезе. Може, докато, не, прича, докато говорим си, вече излезнал прием следващия Трансформърс. Предстои пето издание на Карибски пирати. Но айде при Карибски пирати имаш някакви смислени неща тук там е, докато ако говорим за бързи яростни, където очевидно е една експлоатация на мъжките фетиши. Лошо няма, все пак има жени по прашки, но пък в този момент и писва. Много голям проблем е Трансформърс, да. Аз харесах първия филм. Какво да направя? А също? Защото си извратеняк? Защото съм извратеняк. Обичам, да, обичам гигантски роботи, които се бият, обаче в един момент поредицата спря да съществува дори заради това почна става досадна, което е странно. Че се извратеняк, нямаш ли интерес към огромни роботчета, с които си играеш? Огромни, масивни начин. Роботи. Не, виж, аз като за начало не мога да разбера, защо сте ме извикали в този епизод. Защото какво очаквате да съм хейтър? И не съм хейтър, аз съм един много позитивен човек. Даже вчера, като засекох един таксиджия и той ми каза, ти бе пичката майчина педерасче малко. Аз ето скоро да се задавиш дано и аз просто учтиво му казах, извинете господине, но така или иначе майка ми е мъртва, а нямам хомосексуални наклонности, така че няма да стане цялата тая работа. Драги зрители, затова го извиках с нея. Не, нямам, аз съм позитивен, смисъл. Трансформърс е един много хубав филм, смисъл, какво му е на Трансформърс? Ти харесва Трансформърс? Ти лут ли си, бе, човек? Смисъл, значи Трансформърс има един гигантски проблем за мен изначално. Майкъл Бей си снима филмите по един и същи начин, си ги снима по един и същи начин. Пич, смисъл, смени ъгъла на камерата и задолу, който го въртиш дясно. Моля ти се, това е експозиция, която не се прави така. Под точка Б. А дори първият филм, който вие сте харесали по причината, сте извратеняци очевидно. Той беше толкова хаотичен, смисъл, в един момент се разхвърчаха ламарини, случват се някакви неща, случват се някакви екшен сцени. Аз си спомням от първия филм, даже го бях писал в Рилци в Gamer Workshop. Имаше един момент, когато те казах, о май гад, they killed Jazz! Едно, they killed Kenny, разбираш ли? Аз дори не бях разбрал, че Jazz са го убили, разбираш ли? Кой е Jazz? Jazz беше някакво от автомобите, смисъл. What the fuck, смисъл? Аз не разбирах този филм, какво се случва. Чакай малко, сега Дримов каза, че Jazz е як, така. Jazz беше як. Аз спомням, кой беше тъжно като умея. От първия филм, жута, наистина не си спомням. Не, аз само... И неки спомени там. Жутата кола, как се казваше? Аз помня някакви по-такива лични неща, когато Меган Фокс се наведе да оправя карбуратор. Но тя не оправя твой карбуратор. Еми тя не оправи моят карбуратор, но аз се оправих умствено и мислено в моите сънища малко по-късно. Но въпреки това, че има някакъв хаос, аз съм съгласен, че до някъде има хаос в екшена му. Първият е много як и освен това има страхотни детайли по време на самите трансформации. Тоест, да. Тя наистина си играли в постъпно. Това за първи път видяхме такова. Не, трансформациите са абсолютно окей. Екшен е зле. Не. А в екшен филм. Значи, гледай, за екшен е по-скоро. Аз не би го нарекал зле, аз мога да елаборейтна на хаотичен, защото филм е. Аз като излезах от филма, болеше главата. Буквално, защото цялото това
Майкъл Бей снима непрекъснато в движение и движението на движението. Това е проблема, че той работи първосигнално. Той работи първосигнално и филмът може да натовари, защото просто имаш твърде много перцепция, която трябва да обработиш. Първият филм работеше, защото освен, че има младещи се роботи, които ние всички обичаме, извратеняк си, ако не обичаш младещи се роботи. Не, аз обичам това, аз обичам Пасифика Рим. Емоционална такава сърцевина и те се по, така, се бяха потрудили всички да го разберат това нещо и затова и другите не работят. Първият филм беше общо взето, както те казват, филм за момчето и за първия му автомобил. Сам Уитуики, който Шая, нашия приятел Лебьов, го изигра прекрасно. Just do it! Жесток образ беше много му отива. Съблекох се. Много му отива тази роля, според мене. И... Паметни го. Не, аз съм съгласен, че първо му отиваше ролята и персонажа беше кул. И второ той цялата... беше кул. Той беше... той е Лона Би, като всички нас, според мен. Ама това го правеше кул. Да. Той е лесен за отъжестяване на персонаж. Да, именно. Темата за момчето и първата кула, макар да не си пам по автомобили, това да не е нещо мое. Аз разбирах емоцията му. И освен това имаше и момичето, което никога няма да има. Obviously. Въпросът обаче, че точно това е, дето и ти казваш. Continuity error. Да. Ема не, то може би ще го пресечеш. Не, няма. Въпросът е, че във втората и в третата, в четвъртата да не говорим, това нали тотално отсъства или поне по-скоро започва се по-малко да работи. Втория беше наистина много слаб. Третия, макар че също за мен е слаб, работеше като екшен, защото там имаше много глобални разрушения, които бяха направени. Гасеницата ли беше направена супер красиво? Да, която беше извадена от Avengers, едно камера, ама няма проблем. Аз не знам кой излезе първи. Няма Avengers дойде след това. Да. И аз бях така, копеле, ще копираш от Transformers. Да. Всички копираха от Transformers. Ама не виж сега, като имаш един аз, ти що да не ги използваше, бати? Смисъл, те са стояли там някъде. Да. 3D-тата са били в този. Кой е Терминатор? В смисъл, какво имаш пейте? Salvation. Тия големите роботите. Да. Е, копе, това вече, това е лична креативност в... Това беше тия Hunter Killer-ите, как се казва. Да, аз също харесах първия трансформер, въпреки че му боля глава. Не, втория им беше мех. Не, то дето нападна бензиностанция. Да, аз не го имах пред. Третия вече не го издържах. Третия дори това не можех да го издържа. За мен третия това, което го спаси, бяха ти беше на красиво пипнати много в детални разрушения, които бяха файл. Безпредметно да го гледам. Обаче четвъртия ме разболя. В тоя имаше една читав екшен сцена, с която мога го защита, където младех Оптимус Прайм с големите стволове в гората. Най-макс. Да, сцена между беше доста добра. Когато беше добре направена, аз си казах, вау, смисъл, Майкъл Бей можел на моменти. Не, Майкъл Бей, между другото, каквото си говорим, макар че наистина има фиксация по движение, проблема, това може да е проблем. Обаче има много готино нещо, което той прави. Той не си позволява да стерилизира екшена изцяло дигитално. Тоест той комбинира, разбира се, страшно много дигиталност, но неговите пиро ефекти са почти през цялото време реални. И освен това той използва реални обекти. Тоест камиони наистина хвърчат наоколо. Те не са CGI камиони. Защото той е пироман бе човек, смисъл, който казва, нека да взимим нещо. Трансформер с среда, средата реагира и реално. Абсолютно, всъщност оттам тръгна разговора, че преди, ето пак ще говорим зелен, точно преди завет да започне. На IMAX даваха някаква кратка 5 минутка за точно за Майкъл Бей, предстоящия трансформер, 10 години трансформер и така нататък и IMAX въобще. И го показват нали, как използва технологията, колко добре работи с нея. Нали, и си помислиха, бе, то човек може да прави някакво малумно такова машинистко порно, обаче в крайна сметка много добре го прави. И наистина тия роботи в контекста на нашия живия свят много добре си пасат, въпреки че знаем, че е компютърна анимация това. Да, макар, че много добре изглежда. Макар че в четвърта част беше наистина непоносимо. Аз мога да приема аре първа, втора, трета, някакви guilty pleasure и неща, някакви извинения ще намеря, за четвърта не мога да намеря извинения. За трета можеш ли да намериш? Е, за трета мога, наистина. За мен финалните битки бяха доста добри с червия. Но гледай сега, в четвърката ти имаш, аз това бяхме казали примерно във втория епизод на нашия подкаст и говорихме точно за този трансформер с Марк Уолбърг, първия с Марк Уолбърг. Че ти имаш един динозавър робот, който се млати с някакъв трансформер, който размахва мечове. И на пръв поглед, концептуално, момченството в тебе би трябвало много си каже, бати пича, супер яко ще го гледам. Обаче този филм го гледаш и умираш от потечение, различни, да, супер тъпчите. Затова се налича мозъчна смърт. Той освен това беше 3 часа и 20 минути, има човек. В смисъл, той беше колко Дякон Левски. Точно това е проблема. А той Дякон Левски, между другото, беше копирал сцени едно камера от Майкъл Бей. И имаше Дякон Левски, точно камерата беше хваната по абсолютно същия начин.
начин Левски с двата пищола, камерата завъртяна точно отдолу в Майкъл Бей стил, а ако беше гръмнал и конака отзад на канал, ще да стане страшно. Ама Снейк, чакай само, ако ти ни се смееш, ние гледаме Трансформърс 4, аз се смея, че гледаш Дякон Левски. Аз съм гледал трейлера, бе, човек. А, окей, така може, така може. Ние знаем, че Максим Генчев умело работи както с IMAX, така и с SGI. Така и с той работи много добре и с всички похвати на SGI. Да. И с SGI работи, и с бесилки работи, както и да е. И секс вид. Но в четворката имаше неща, които наистина бяха ужасяващо отличителни и беше тъжно, защото това на теория, пак казвам, може да проработи добре, ако не беше толкова фиксирано върху екшен, движение, бомбастика, никакви персонажи, изобщо не ти пуха какво се случва, той ти не разбираш какво се случва. Да, не знаеш кой да пак и заки, кога са го убили. Тотално пренасищане, да. Тотално пренасищане. Но точно ако за нас това е мозъчна смърт и вероятно сме болни момчета да го гледаме сега и да се опитваме да търсим подвователя, няма да стане, обаче ако сме 10 годишни. Ами филмът беше успешен в интерес, истината той стигна до някакви хора, които всъщност казаха, окей, това филмът забавлява, ако ти си родител и отидеш с някакво 10 годишно момченце, то най-вероятно ще изкефи на това. Аз ги връщам като малък, въртеха се Война на зверовете, ако не бъркам, по някаква тъжна. За мен, аз не го харесвах като анимация, предпочитах си все още рисуваната анимация, защото тя беше някаква компютърна. Не ми изгледаше добре, като цяло не схващаха концепцията за някакви тъпи роботи, братче, Осинатор, Мегатрон и всички другите да се бият и да има някаква идея между тях. Аз никога не всички съм бяха фен. Фенове, аз но аз много бях. Ако, земе, ако нали, ме пренесеш тогавашния 11-12 хлапак, сега да го видиш, правя да се разцепа. Да, бе, така е, да. Не само Меган Фокс, нали, която най-вероятно ще ме открехне към чекиите, но и Оптимус Прайм, който ще ме научи на здравия захват. Също към... На здравия захват, да. Ами сега, тебе те заболява главата, смисъл, това, е. Това филм няма таргет. В смисъл, той не е за хлапета насочен, не е насочен към стари фенове, не е насочен към нови фенове. Аз не мога да разбера какво е тази тази този филм. Всичките. Целият франчайз не мога да разбера. Първият е за, за момченци, тинейджери, работи. За фенове също. И за фенове, да. Даже, okay. Имаше голям хайп тогава за автоботи и за... Имаш. Аз сега тук ще спомня и на наш общ познат. Бойко Фолти, който е луд фен на този франчайз или поне беше фен в начало. Той като гледа първи филм беше откачил от кеф и даже с него скоро си писахме. Той каза, първи си работи, другите не работят. Така че за мен е първия за таргета е окей. И тройката с, не ми четворката с сервирането на диноботите, да, които ги чакахме много, обаче... Накрая, като дойдоха за 3 секунди накрая, беше... Вижте, сега спокойно ще играем на дълго и на широко, ще повръщат коли. Да. Само секунда, преди да се върнем към връщането на коли, една малка паузичка рекламна. След кратката рекламна пауза на сапуни Дуро-Дуро. Добре, мисля, че отделихме достатъчно време на Трансформърс. Все пак с съпоставката, дали това наистина е най-голямата мозъчна смърт в киното в момента. Крипски приятели оставяме, защото там като по-скоро сме фенове. Да. Бързи яростни копале. Осма част направиха Доминик Торето, който сме споменавали, че той, е, той се е случил след като бащата ръка Лео си изпразни ми капка космическа сперма, криптонска е паднала на работа на това. Бегло и доста... Това е Origin Story-то на Торето. Origin Story-то ще има. Базиал си нула ще има по този повод, да. Цитирам Димитър, няма нужда, да. Не, ще има. Защо просто правиш Базиал си 9, който в таймлайна е някъде между 2, който е... Аз ще има инфодъм, да, добре. Е, тук стигаме до Tokyo Drift, който е най-особения бързи ярост, ни първо, защото нямаш вътре нито една звезда. Разбира се, Торето се появява за някакви 20 секунди, не се брои. Освен това, бързи яростни 3 е опит да се експлоатира този успешен франчайз по някакъв начин. Който къде? На изток. Точно. Само че гледай как са го направили. Очевидно първите два, понеже и двата са успешни. Mm-hmm. Между втория също е доста успешен. Въпреки да, че там го нямаш Вин Дизел, той прави 120 милиона. Да, да. Третия не прави тия пари, там нямаш звезди, но там и по предполагаемо бюджет е доста по-малък. Експериментално е там. Но интересно, ще го връзват добре с героя Хан, който mm-hmm. там е един от основните пичове във филма, който е най-добрият приятел всъщност на нашия, който няма значение. Но врътката е, че всъщност третата част хронологично се побира между 6 и 7. Точно примерно. Така. И че всъщност Хан, който умира в третата, всъщност е още жив в 5-6. Сложно да се разбере това. Между другото, само един филм е... Звучи като някой, който между другото, си коментира глотил сериала в изглежда. Точно това, което Снека каза, вярно. Това наистина е сага, това наистина е латино сериал. Аз това го знам, защото съм гледал тия филми по неволя. И знаеш ли, че Ридж в Дълси Къста ще умре? А знаеш как се пише Ридж? Знаеш, че повечето българи казват Ридж, а той е Ридж. Риджа. Да, той е Ридгер. Яшлайна. Не е богат, той е Хоксоу Ридж. Да.
Между другото, аз за съжаление знам твърде много също за, за бързи и яростни. Единствено не съм гледал последната част, а не всъщност последните две части, защото супер много хейтнах седма, покрай цялата нали, In Memoriam кампания то за Пол Уокър. Как те между другото го хендълнаха от готино? Добре, не, във филма, разбрах, аз съм гледал тази сцена безумно много пъти. Гледал не ме разчувства, обаче... Гледал съм и безумната песен, която мразя също. Да, за това. А коя песента? Беше окей. I'll see you again. Какво беше там? I'll see you again. Абе, петръстия. Да, не, смисъл, въобще не ми харесва. Докато другите 6 филма съм ги гледал и съм гледал и на 4DX и на всякакви. И то 4DX, може би... Тока ти вибрия под газа, викаш. Шести филм е доста як на 4DX. За мен шестия е най-слабите. Не, на 4DX. Шестия е гениален човек. Шестия имаш коя сцена? Преследването на такова. Преследването на летище. В Empire бяха правили изчисления. Колко е дълго това е? Това ще трябва да е дълго 60 мили. Това е много да се хване за това. Това е готино, защото... Напротив, това го превръща в мозъчна смърт. Не е верно. До някъде е вярно. Всеки следващ филм хиперболизира екшен от такава степен, че тия филми се превръщат в фентези. Да, като само трейлера, имам удоволствието да съм гледал трейлера на 8-я филм, където има... Той с ръка го отмества. А, с ръка ли беше? Излиза, значи те са на някакво езеро. Аз ми човеше с крак, не го... Малумно беше. На някакво езеро са заледено, нещо като в Дайна, преследват се, гонят се, има танкове, имаш преследване с ламбоджини и руска ядра под вода. Която излиза през следа, изстрелва торпеда, което, нали, hold my beer, казва скалата. И дали ще е с крак, дали ще е с пинг. Не бе, аз разбирам. Пичове, то франчайз бързи и яростни трябва да се изучава в училище по капитализъм и кино. По рейц. По занаят. Да. И се въобще на никой боли фара, какво мислиме ние четиримата тук, които сме събрали. Да, но Трансформърс изглежда по-добре. Няма значение дали изглежда, дали е смислен или не. Тези хора правят пари от това и нищо друго. Той като и освен това, няма претенции за това нещо. Той се гаври сам себе си. Има си формула, следва я, тя може да е малумна. Да. Не, гледай сама. Той е правил до някъде. Това е за нещо значи, много бързи, бързи яростни е много, много персистентно успешен продукт. Обаче, в контекста на жанра, ние можем да му се подиграваме. Ние можем да му се подиграваме, че той наистина хиперболизира и превръща в кич това екшън. Аз съм казал, че не мога да се подиграваш. Но аз съм напълно съгласен, че това е един успешен франчайз в финансово отношение. Да, и как го направиха? И също така смятам, че е супер добър като изпълнение по отношение монтаж. Сега тук това е модерния екшън. Ще отворя една скоба, един сейгуей ще направя нали, по повод нали, изгорелите газове. Като говорим за такива филми, наистина трябва да имаме перфектната занаятчийска страна, направена наистина адекватно. И ще отворя скоба с един български филм, който излезе наскоро и се казва Бензин и ужас. Слаб, това е ужасяващо. Не го казвай. Ще го кажа. Всъщност проблема на Бензин беше до някъде именно в монтажа. Ние не усетихме адреналина във филм, който се опитваше през цялото време да спекулира с адреналина. Независимо когато говорим за екшън и независимо когато говорим всъщност за личната драма, която също беше адреналинова по някакъв начин. В бързи яростни обаче това работи. Няма претенцията на Бензин, защото Бензин за мен е доста претенциозен всъщност, но има претенцията да бъде развлекателен екшен с безумни нали, каскади, някъде каскади, някъде нали, CGI, и той като монтаж и като постпродукция е всъщност безукорен. Е, от ли си там, колко така, пари наливат? Сега тук искам да вмъкна един коментар, който Бълго е изровил в любимия му сайт за Мунда. Това е добро. По-бързи яростни 8. Това е добро. Така, цитирам. Не знам кой е юзера, може би не е онзи 55. Дай да го посъдим. Всички пишете такива глупости, че лошо ми става. Филма е много добър, има екшен, динамика и изобщо супер свеже. За мен това е филмът на годината. Много ви моля, хора, не пишете глупости. Първият филм беше хубав, но само началото на историята. Втори, трети не бяха хубави. Четвъртият бе едно хубаво начало за връщане на актьорите. Петият много е хубав. В Рио беше много яко, шестият още по-хубав. Седмият беше най-хубавият от всички за мен, най-вече заради Джейсън Стейтъм. Сега този осми е още по-голям, с всеки изминал филм, т.е. с всеки изминал запетайка, филм става все по-хубаво и свежо, повярвайте. Да не забравяме, че във всеки следващ филм влиза по някой голям актьор. Направо ви се чудя къде виждате фантасмагории и нереални сценки. Филмът е изпълнен с динамика и напрежение. Същото важи и за предишните 1, 4, 5, 6 и 7 час най-вече. Най-хубавото в това, което той прочета, че това не е тролене. Това е истински коментар и това показва IQ-то на Замунда Джи. Но
10 годишно дете. 10 годишно дете, не знам дали на колко годишно дете. На 32. Може и на 40. Но това е, това е целевата аудитория на този филм. Виж сега, мене любимият коментар за Мундата беше... Добре бе хора, качвате филми за кучета, които е бъд бременни жени. Качете нещо за нормални хора, с инцести е така. Значи, да, смисъл, за Мундата и ни е ясно. И някой опуска Ринк ин Гейм оф Тронс, нали? Но идеята според мен е, че този филм малко от малко започва да се издига към правилната доза самоирония, понеже да. Всички там трябва да осъзнават, че правят тъпоти. Да. Трансформърса започна с някаква самоирония, защото той започна като тийн комедия, където основното нещо не бяха едва ли не роботите, основната забава беше на Шая Лебяв и Меган Фокс. Да, точно тийн желание. Да, смисъл, идиотското тийн желание. И след това Майкъл Бей реши, че ще прави сериозен филм. Да, за спасяване на света. Вдигане мащаба, вдигане мащаба. Докато в Fast and Furious, ако ще правим подобен върст, аз по-скоро бих защитил Fast and Furious, защото той е страшна мозъчна смърт. Ама е self-aware. Но е self-aware. В смисъл, доста по-self-aware. Съм склонен да се съгласа. Аз предпочитам да гледам, предпочитам да гледам Трансформър, защото не знам, кефи ме. Подсветничко, млатене на роботи. Обаче ме дразни, че всеки следващ епизод има, поне си говорихме за Redcon в предното предаване, те Трансформър се измислил Ред Конинга, бе, братче. Да, всеки епизод е не беше така, чакай и са. И са новия, който още не съм гледал, е, обаче не. Всичко, още което знаехте за историята е различно. Те са били тук през цялото време, Хитлер, Алабала и Медразни. Докато бързи, яростни, да, имат с рицари. Промени да, в, с рицари. Да, да. В потока на времето, нали, епизодите. Ако ще сега го върнат назад, няма проблеми. Но не променят митологията. Не казват Торето сега е всъщност... Да, добре, Кибок. Това, това не е ли във връзка с примерно, като коментирахме Батман и Супермен? Там няма ли подобен начин? Толкова се опитваш вече да измисляш нови истории, разкрасяваш вселената, че накрая влизаш едва ли не в... Ема не, в смисъл, първо Батман и Супермен беше по-скоро... по-скоро Ориджин. Връзка с Супермена, когато коментирахме отделните Супермени, отделните Батмани, това, дето имат Zero... Какво беше, как се каже, дето рестартираха по рейтс? Разбрахте, да. Рибутите. Рибутите... Не, рибутите са понякога работят страхотно, особено при Батман и Джеймс Бонд, очевидно работят страхотно, в други случаи не работят. И при Датинк, Датинк е страхотен рибут, нали? Това си мисля, че работи в някакво топ, нека да направим трансформари с рицари и булшит. Не, когато гледахме Бързи яростни 7, които сме го гледали, беше там голямата драма, очевидно, с Пол Уокър, който не беше добър актьор, но ме ми стана искрено гадно, ми стана като причина. Мисъл беше според мен пичага човека. И беше тъпо и беше трагедия наистина. Те го хендълнаха много готино, с уважение към пича, не го убиха. И смятам, че тази сцена накрая работи много добре, особено там, нали, когато те се разделят. Като изключим песента. И наистина силата на мъжките сълзи. Няма да коментирам други коментари от разни сайтове, но при Трансформърс тази емоционална връзка няма. Това Family историто в Fast and Furious го има досадно. Абсолютно, но поне във вътрешната си логика си окей за самата самия франчайз. Няма за какво се хванеш в Трансформърс. Аз харесвам повече жанра на Трансформърс. Имаш то. Имаше сцена на ебящи се куча Out of Nowhere, да сред екшена. Аз мога да кажа, нали, Рози Хънтингтън, нали, и прочее. Има неща, за които да го гледаш. Не казвам, че трябва да го гледаш заради това. Работа с гигантския трошот и също не е... Смяната на Меган Фокс беше тъпо, защото щеше да бъде много по-як тройката с завършването на тяхната... Съгласен съм, но да се върна на това. Жанрово, аз съм много повече за Трансформърс, но ако говорим за някаква консистентност на франчайз, съм съгласен с нея, че по-скоро Fast and Furious е по-малкото зло. И най-малко те имат таймлайн, наистина, спрямо... Спазват си това, което е Трансформърс. Да, наистина. Съгласен. Имат си сапунка естетика, обаче какво? Лошо няма. Плюс това аз първия бързи яростни, често казвам, ако бих... Имаш преди ремейка на Point Break. Само петицата... Point Break, да. Първия бързи яростни става заради звук на Blu-ray, звука на този филм, Curtis, саундтрак е добър. Този филм даде на Need for Speed Underground отправна точка. В смисъл всички тия... Най-трупто, популяризира... не знам си какво, дрифтовете. Need for Speed с Paul Walker. Underground играва се? Не. Какво? Не с Paul Walker, с... Ох, Джеси от Breaking Bad. Не го запомня. Ето това. Това показва класата на бързи и ярости. Това ли даде? Те наистина, за нечисти филми много добре го правят. Speed Racer? Просто не смея. Емил Хърш? Емил Хърш. Това е друго, бе, стига. Аз чух
Не, не искам да кажа, че Dream of Fate показва едно много точно, че като ги съпоставиш, ще си един жанр. Като ги съпоставиш с един жанр, да. Виждаш, че по-класен филм, по-класна поредица. Да. И аз даже съм искрено харесах тази част, която е Thrill, която е петта част. Която реинвент на целият франчайз. И знаете ли какво? Аз и четвъртата... Четвъртата не ми харесва, но петта ми беше супер. И Бързи яростни е мултикултурен, няма го влади да се включи франчайз, преди това да стане модерно. Имаш си чернокожи, китайци, монголци, жени, всичко има. Да, да, да. Това където го пуснат, че винаги има някой, който това да... Това е то може да е, за да може всеки да се припознае в някакъв. Да, някой, да, да. Но, ако сега тръгне да го направят, ти ще си... Това, да. Затова да го направя, че е научно, да. В контекста на по-сериозните филми, където те са политкоректност. Там дразни. Те защото искат да задоволят. Както каже против Мисиус Космоса, защо няма... Съгласен. Аз пропуснахме там да кажем, но да си го кажа, тая дето постоянно и даваха Давидовата звезда, а те накрая откъснаха главата. Е, как точно на нея в Пришелеци ебах и майка? Тя тако... имаше страхотни гърди. Страхотни тази. Гърди, тя беше винаги оплашена. Казва се Цици, for fuck's sake. Виж, яко е Цици. Яко е зомби. Яко е си е почивал в този момент и затова тя... Така, по принцип е гадно. Преди да ти дам думата за Крипски пирати, искам последно да кажа, че той... Е така бего го спомена в началото, че всъщност Трансформърс са отговорени за готиността на Pacific Rim. За това, че се появи Pacific Rim и изобщо... Когато, ето това е добра аналогия. Да... Когато гледаш Pacific Rim и го сравниш с Трансформърс, разбираш колко всъщност зле е вече Трансформърс и колко як е Pacific Rim. И колко Pacific Rim едва успя да си избие парите. Той Pacific си изби парите благодарение на Азия. Всъщност, да, както и Трансформърс си прави парите там. Оп, да, да, безспорно. Особено последния, заради безспорно. Шанхай действието. Да, да, да. А относно пиратите, все пак, да. За да кажа, значи, понеже там също говорим за франчайз, който започва по един начин, филмен почва да преексплоатира. Аз харесвам, смятам, че първите Карибски пирати е много адекватен спрямо приключенския жанр най-вече. Нали, върна много голяма, много голяма част от плясъка на този жанр. Вкарва, разбира се, някакви там дарк фентези моменти с разни гоуст, зомбите и прочие булшит. Обаче, и макар втория да работи за мен като половин филм, окей, третия на мен малко ми даде в повече, особено накрая. Знам, че харесваш финалната част. Да. На мен финалната част ме натовари. Супер много харесвам също тройката, точно за мен. Мене финалната част ме натовари по начина, по който тебе те натовари от Трансформърс. Им твърде много неща се случиха. Мисля, то там има, там има материал за три филма. Просто той е наблъскал. Малко беше претрупано. Наблъскал е твърде много, но то работи. Претрупано или претрупано? Претрупано. За мой шок то работи. На мене ми не работеше, обаче като гледах четворката, осъзнах колко як филм е 3, защото 4 беше ужасяващо. 4 е смърт, смисъл. Реално четворката е мозъчна смърт. Много беше зле. На фона на трилогията на Вербински. Много не ми хареса четвърката. Аз съм голям фен. Да. Мен ми е интересно друго, понеже Дримов е гледал петия Кирийски пират. И как го съпоставяш спрямо четвърката? Еми, по-добре е завръщане така към първия филм по-скоро. Защото пак имаме млади Уилови прототипи. Доста по-добре, доста по-добре от 4, според мен. И мацката е по-добре от Кира. Не ме кефи тая. Ама, не, бе, как ще кажем? Таско Делайо. Или определени части на... Аз намирам мацката. Пак дразнищи елементи. Хавиера як ли е? По-добре от черната брада, по-добре от Макшейни му беше името. Да, Макшейни, да, аз Ян Макшейни го обожавам като актьор между другото. Да, четвъртия беше много зле. Но филмът е тъп, смисъл, той проблема не е в Макшейни. Хавиер беше добре... Ян Макшейни в момента, извинявай, ще прекъсвам в American Gods, извинявай аз. Да бе, съжалявам за скобата, аз не съм голям фен, не чета гейма, не съм гледал сериала, но понеже мисля, ти си фен сериала, става ли с една дума само? Сериала е брутален между другото. Ти си да. Да. Ето виж, елфа да се гърчи от попика. Не просто да, смисъл, като изключим една гей секс сцена, която според мен бяха вкарали там, за да се мерят с Game of Thrones, която беше тотално out of nowhere и беше 3 минути и беше твърде подробна. Ти не си гледал How to Get Away with the Murder. Окей, но накратко ти си да. Сериалът е, ти си да. Значи в момента, заедно с Legion, това са двата сериала, които следа и трябва да ти кажа, че и двата са... На абсолютно топ ниво. Добре, това ще си върна някой път. Само за книгата ми кажи. Кефирите, книгата. Доста е верен до оригинала. Не, Game не, дали, ти дали харесваш книгата? А, харесвам книгата, обожавам книгата. Той не харесва книгата, аз съм мечел. Аз си зарязах тази книга. Аз си спусвам накрая, сигурно се реабилитира. А, както е, това е скоба. Това е ревюто на филма Дирейлт, защото е Дирейлт. Аз си изгубих. Знаеш какво ми направи впечатление? Аз още не съм гледал петия за Салазар, който непрекъснато смеят името. Салазар, Dead Man's Tale, Молчала Бъб. Да, разбрах. Но ми хареса и ми вкара един въпрос, хареса ми как изглежда Бардем след трансформацията, защото той явно е преследвал пирати, бла-бла-бла, преебали се го Джак Спаро младия, много хубаво изглеждаше Джони Деп.
И той е с някакви... Все едно е под вода, т.е. той не е под вода, но изглежда все едно е под вода героя му, но яко изглежда и си замисли. Как изобщо се стигнал до, примерно, до Карибски пирати 5 и примерно ще се стигна до Карибски пирати 6, а защо не и по-натам, като измислят култов герой, защото нека си спомням Дейвид Джонс, колко беше Дейвид Джонс смазващ. Той, освен че е смазан, той е технологично изпълнен и е съвършен. Да. Съвършен, да кажем. Там имаш перфектни перформанс кепчери. И още в първия филм с тия пирати, зомбитата, които на лунната светлина изчезваш им плътта и ставах като скелетани. Ти започваш с Джефри Ръш, извинявай. Продължаваш с Бил Най. Ефектни са, не само да ги облечеш с някакви актьори, т.е. които всъщност прикриваш. Това, че измислят технологично как концепции. Да го реализират, концептуално, да, е да. Много, запазваш много, много яката симбиоза между перформанс и между технологията, защото при тези скелетите, които беше всъщност Джефри Ръш Барбоса, който на луна светлина ставаше някакво зомби, той е уникален характер. Абсолютно. Преди всичко. Ясно, че първите карибски пирати дължат основната си слава заради Джонни Деп. Това е обективно. И Джефри Ръш. Но Джефри Ръш е една от причините той да това франчайз да продължи да бъде интересен. Не случайно го връщат всеки епизод. Да, се получава и между тях има конфликта. Но има страхотно взаимодействие. Има химия, да. Във втори и в третия, съответно, Дейвид Джонс виждаме наистина. Първо, ние почти не виждаме лицето на Бил Най във франчайза, за кратко само. Получи, но през цялото време познаваш, да, че това е Бил Най. И мимики бе, човек, всичко. На изглежда супер фотореалистично, нали? Много е Лъвкрафт в най-добрия смисъл. Точно за това Хтулу. Като си пали лапи. Велико. И точно на този фон Ян Макшейн тотално се губи. И затова се надявам сега Бърден. Не, да луди си черната брада, трябваше те му кажеха името и всички. Проблема е сценариен в това. Съответно реализацията някакво очаква. И Магафина, Фаунтън оф Ют. Супер тъп. Къпале! Ма чай бе, те не са имали пари да го направят четвъртия смисъл. Те си го казаха, те са урязали половината бюджета. И в следващия момент... Ние всъщност сме фенове и обожаваме карибски пирати, като източим четвъртата част. А той между другото е доста касов четвъртия. Да, изкара адски много пари. Четвъртия се шокираха резултата. Хората са такива. Все пак благодаря карибски пирати години наред Джонни Деп в този период на тия три филма. Той беше топ платен актьор. То това е проблема, че всъщност това е един от върховете в кариерата му. Говоря за първия филм. Смятам, че Джак Спаро е уникален образ и той го прави уникален. Срамота е, че наистина той за първи път там е рекогнайзнат в номинация. Оттам тръгва надолу. Заради туриста ли? Не, заради това, че просто там явно той се превърна наистина в една много голяма поп-културна икона и почнаха да го ангажират за всичко. Почнаха да го ангажират за всичко, смисъл там в спин-офа на Хари Потър в момента. Мордекай не го коментираме изобщо. Мордекай ще те ангажират за нещо, което не искаш. А Мордекай ти е брутална между другото. Смисъл, това е... Романа... Ръм Дайрис? Ръм Дайрис не беше лош? Ема Ръм Дайрис е извън Дайрис. Дарк Шадоус не е лош, но пак не е лош просто. Майкъл Джексън. Знаеш ли кой за мен беше един от най-ужасните филми, които са в потая линия? Комерциално успешни, хамелеонски за Деп и с огромни очаквания. Беше Алиса в страната на чудесата на Тим Бърдън, който за мен беше много тъп филм. Те бяха изместили историята, за да му карат. Да, и Джонни Деп между другото там беше непоносим. Той там не е по-зле. Ама е зле. Еми, не е добър филм, но... Не е добър филм, но е спирал тук. Сладко си гукаме и може би така. По принцип ето така оф-кадър протичат дискусиите в компанията Inglourious Guns, като се почне от бир с брослен вате и се стигне до Сен Блатечки баща в новия филм Бензин, т.е. Майкъл Метън и колко лоша кариера има той, защо примерно Лив Тайлър имал проблеми от детството и така нататък. Тоест, от трънта на глокта всичко се накичва. Ако трябва да обобщим и да приключим на това, кой е от тези съпоставените два трансформера си или бързи яростни, кой е по-голямата мозъчна смърт и ще бъде? Ми колкото да ми си иска да кажа, по-скоро трансформер се по-зле. По-зле. Поне в момента, да. Дримов? Еми аз няма да кажа. Не мога да кажа мозъчно. Добре, да, кое е пепси или кола? В смисъл... Севанъп от пепси продуктите, иначе спрайт от кока-кола. Просто не мога да кажа кое е по-голям брейндед. Добре, не казвай. Той се притеснява. Това е полугет, бата. Сега Майкъл Бей ще го фане, тук ще го рейтне с метал. Ще кажа, че някой шеф го гледа. Ами, да. О, добре, той скаресваш и двата, добре. Не, не, аз съм хюдж фен на първия Трансформърс, а бързи яростни го уважавам за това, което го направиха. Иначе не мога кажа, нали? Добре, разбирам. Снейк? Трансформърс е по-тъп и аз го казах защо. Смисъл, бързи яростни е self-aware. Смисъл, аз дори харесах. Тук ще ме псувате Gods of Egypt, който е ужасен филм, но е толкова self-aware, толкова си личи, че всички в кадър се забавляват.
което е точно ето онази химия, която прави бързи яростни. Няма да седна да го гледам на кино, но повече го уважавам като франчайз и това, което е постигнал. В смисъл, Майкъл Бей, съжалявам, пич, в смисъл, Con Air беше брутален пробив, но оттам на сет не е. Con Air не е негов. Да, той не е негов. Con Air е на Саймон Уест. Не, ти визираш това, бе. Скалата. Изложих се, да. Bad Boys е една година преди това. Аз къде съм Bad Boys 2 повече. Bad Boys 2 е супер. Аз видел, той също е self-aware. Това е проблема. Аз него съм бил повече от 10 пъти по принуда. Това защото прибирам се в стаята ми в студентски град, след вършане. И какво заварвам? Спящи се квартиранти и върви... върви Bad Boys 2 и просто го доглеждам. Та, така. Но Майкъл Бей, Bad Boys, The Rock и Pain and Gain с Влади заслужава да го обсъдим някой път. Това както като обещание. Pain and Gain е на мен болезнен, знам, че ти малко харесаш. Аз го харесвам. Ужасно. Майкъл Бей в времето, в което... Това знаеш какво е? За мен Pain and Gain е болезнен и опит на Бей да се опитва да бъде Тарантино. Да. Или Гай Ричи. Ема не, тя историята е така. Как ти де? Това е друга тема. Болезнен опит на Майкъл Бей да бъде нещо. Да бъде. Да, като на конференция дете излезна, тръгна да обяснява нещо, запъне. Запънал му е живота. Импровизирай, бати. Дали по $1000 за този технологичен билет, той си тръгна. Как ти де? Майкъл Бей, да. Ами аз да кажа, може би, да, наистина, може би предпочитам бързи яростни, въпреки че съм изпуснал последните два филма, но Transformers дори трейлера не мога да изгледам. Докато на бързи яростни трейлера ме забавлява и скалата е печага да я. Скалата е от Томи Торето с неговото Family. Family. One last ride. Да, това е Family. Седем пъти One last ride. Седем пъти One last ride. Най-всъщност седмата част се сетих защо ме издразни е заради... Аз мразя, когато се експлоатира една смърт на някого. Нямах избор, да. Въпросът е, че той имаше неблагоразумието да се появи на някаква сцена и да каже, че този филм наистина е най-доброто нещо, което е правено. И го вярваше и че според него заслужава да... Ето. Разплагали се. Според него заслужава да спечели Оскар за най-добър филм. Е, да, това е абсурдно. Това е, всеки филм е като олимпийските игри. В смисъл, най-добрите са до момента. Да, той има и спешъл олимпик. Това са най-добрите олимпийски игри. Може да са спешъл олимпик, може да са... Това е абсурдно. Да. Добре, да благодарим на Доминик Торето и на целия екип на Бързи Ярости, както и на Майкъл Бей, непрекъснатото му желание огромни роботи да къмшотват with their jizzy balls върху някакви млади актриси, които нямат талант, но искат да успеят в големия град. Thank you very much, Snake, Боа, Дринов. Вие, ако сте разбрали нещо от целият този хаос, който представляваше този кратък сравнение с предишните ни два епизода, спешъл за коя е най-голямата мозъчна смърт в киното спрямо Transformers, спрямо Бързи яростни. Да ви чуем в коментарите как не ни харесват и ние нищо не разбираме и как тези филми са за 12 годишни. Пожелаваме ви хубав Великден, весела Коледа и до следващия път с Бързи яростни. Бързи яростни, да!